Процесът е отворен за членовете на комисията в правни въпроси. Ако някой от тях иска да зададе допълнителен въпрос, да изясни случай, да потърси допълнителна информация, това е въпрос, който те могат да внесат в самата дискусия. Ние не можем да получаваме информация от външни източници. Такива са правилата на работа. Доказвам ние, аз като председател на комисията в правни въпроси. Но самите членове на комисията в правни въпроси са ангажирани с това процеса да бъде достатъчно ясен, предвидим и в същото време ще е европейски интерес. Никой не иска евентуален конфликт на интереси да влиза в пленарната зала на европейския парламент. Резултатите от самата процедура ще бъдат обявени. Тоест, вие ще разполагате с информация, дадени еврокомисар, какво е декларира.